На това клипче ще покажем как се настройват автоматични инкубатори с терморегулаторче, което е с пик контролер, два различни типа чипа, затова и по различен начин се настройват и затова ще покажем сега как се настройват. Нека вземем първо единия тип. При включване, нека го включим в мрежата, дисплеят светва, рамката се завърта няколко пъти, ние не сме я включили, обаче почваме от начало. Рамката се включва въртенето посредством това кабелче тук, което влиза тук. Така, почваме от начало. Значи, включваме инкубатора в мрежата. Сетва дисплейчето, рамката се завърта няколко пъти, за да покаже, че работи. И спира на определена позиция. Как се настройва позицията на рамката, после ще обясним. Сега нека спрем на настройката на терморегулатора. Този тип терморегулатори, с този тип контролер, като натиснем горното копче, можем да дигаме зададената температура и естествено да я сваляме през 1 градус. Когато ги натиснем и двете едновременно, чакаме естествено да се скрие тая чертичка, като натиснем и двете едновременно, излиза буквичката D и можем да направим различни хистерезис или различно през какво интервал от градуси да се включва и изключва. Чакайте, че ние излезнахме. Пак ще влезем, защото сега го направихме през 0,7 да се включва. Ние ще го направим пак през 0,1 от градуса да се включва. Значи, след като сме го настроили, нали, преди това сме го и дезинфекцирали инкубатора и така нататък, нагласяваме рамката в една такава посока, с посредством това копченце. Включваме го и слагаме в рамката в едно от положенията и наклонена. Например, че изпуснахме, в така. Значи, когато е наклонена в една от посоките, момент да откопчаеме тук, когато е наклонена в една от посоките, нареждаме яйцата легнали, опрени едно в друго, както са под кокошката, без стойчици, без чиничици и други такива глупости. И естествено сме налели 1-2 пръста вода на дъното, за да се получи необходимата влажност. Тук се затваря по този начин инкубатора и той си работи вече. През около 2 часа рамката се накланя в една или другата посока автоматично. Температурата естествено се задържа автоматично. В момента е 21 градуса и 5 и продължава да расте. Като стигне 37 и 5 и 6 ще изключи, после на 37 и 5 ще се включи и така. Така си работи този инкубатор. Сега нека обърнем внимание на другия тип инкубатори. В смисъл те, като работа, са едни и същи. Всеки инкубатор върши една и съща работа. Сега въпрос, че чипа е по-друг и затова се изисква по-друга начин на настройка. Да включваме кабелчето, да не повтаряме предишната грешка. Това е завъртенето. Така. И го включваме в мрежата. Тук се вижда и моторчето. Така, включваме го в мрежата. Ще го изключих. Рамката тръгва да се завърти и спира в някаква посока. Така, тя се спря даже в добра посока. Не е нужно допълнителна настройка. Тук, когато свети жълтото диодче, това значи, че лампите нагряват. Как се настройва температура? Натискаме първото копченце, което е сет. Натискаме го и почва да мига. Тук вече може да дигаме и да сваляме зададената температура. Ние ще направим пак на 37,5. Изчакваме да спре да мига. Изчакваме. Натискаме и задържаме. И влизаме в различни програми. Тази програма е много важна. Тук винаги трябва да пише буквичката H, защото като стигне определена температура, гасне. Ако пише буквичката C, ето светва и червения диод, което значи, че не нагрева, точно обратното. Значи нас ни трябва, какво ни трябва на нас? Нека влеземе пак отново в режим, нека спре да мига. Натискаме, задържаме. Така. И ни трябва буквичката H, за като стигне до определена температура, да угасне. Така. Има още програми. Сега ще влезнем и в тях. Тук обясненията малко по-дълги. Натискаме и задържаме. И сега ще видим как се гласи хистерезис. Хистерезис се гласи, като със средното копче влизаме в програма 1, натискаме пак първото и виждаме, че сме го нагласили на 0,1. Може да го нагласиме на 0,2
2, 3, 5, както предишния инкубатор. Ние го правим на 0,1 от градуса да се включва и изключва. Той има още един куп програми. Тук 2, 3, 4, 5. Като всичките тия програми, тук са описани на самия инкубатор, как действат, а да не говорим, че на самия диск има филмчета с настройките и така нататък и така нататък. Значи в момента сме го настроили и пак по същия начин наредили сме яйцата, наклонили сме рамката, като в края на люмпенето, пак с това копченце тук изправяме хоризонтално рамката и изваждаме шлепселчето да не се върти повече, за да могат да се люпат пиленцата. Този тук вече е дигнал на 27,6. Не трябва да дига много бързо, защото се получава топлинен шок при яйцата. Трябва бавничко, така в продължение на време, да се нагрее. Общо взето, това е, което имам да казвам по тия инкубатори. Единият е с този тип терморегулатори с трите копченца, другият е с този тип терморегулатори с двете копченца. Благодаря ви за вниманието.